игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Розово-оранжев костюм. Лай! Лай съм розов! Аз за пръв път, помежду другото играя, вече го казах, нали? Да, а внимай да не се самоубиваш, нали знаеш, че можеш. Това е като Аслита Риото. Само дето да, минаваш песо. Ако си пресека моята линия, аз съм дед. О, има изкопчета! О, да. 3, 2, 1. Let's go! Само веднага да не умре, че... Let's go! Как се пускат? А! Къде сте вие, бе? Ау! Аз умрях на някой! Оф, няма видях! Браво е, браво! Ами то е някакво такова светло и аз няма видях тази линия тъпа. Пиша да го засека. Не! Еми, бай бал мелпи, умря току-що бал мелпито. Уф. Уху! За сега единствено витенцето не е умрял май. А колко пъти иначе трябва да умра? 6 живота имаш, но толкова го включих. Запуших ти пъта, Дримаре. Той е ненормален. То се ненормален, дайте му аспирина! Къде се наврях, я се бах. Чакайте, искам буст, искам буст. Трябва да убием Вито, той има 6 живота, той ще спечели, ако не го убием. Всички, фокус Вито! Аз се сдребих. От дяволите. Вито е много добър, трябва да го убием него. Да, накрая ми се пусва това нещо. Тук става надпревара. Опа! Те близи бе! Аз убих това. А, фак ю бе! Той сега ще питам. Yes! Да, Витото се самоуби! Проблемът е, че той отново е на първо място и трябва да го убием някакво. О! Като кил е джъм буст. Кой е зеления? Не знам, аз съм ни лавия. Е, кво скочих? Омага! Айде! Боба, никой не си убил. Как не се зерви? Айде, взривих го. Yes. Аз съм на това позиция, не виждам напред. Как да го направя, като се удрям в тъпата стена? Ами аз съм с 2 живота, аз скоро ще умра. Ооо, Дримърчо. Добре дошъл. А, убих витенцето, браво. Къде си бе? Къде си бе, Лянка? Той се опита да ме засече, обаче... Аз съм това! И ли си това? Ооо, slow motion! Е, това е тъпо, е! Какво правиш там? Аз се зарих сам. А, не, скачам. Не бях. Ооо, ретард! Викам, прескочих си! Ужас, направо. Ти го спаси между другото. Ами за сега Вито печели, Дримъра официално умря. Не! Останахме само ние. Оп, айде, той сам се прецака. Добре, давай, имаме една минута да го убием. Къде той? Какъв цвят е човек? Розов. Аз го видях. Айде! Браво бе! Какво пражите си тези кръгове? О! Ми кръгове, просто кръгове. Гледай да не ме прецакаш. Ей! Взимам завоя. В момента ще си играе до умиране, ако така завършим. Защото сме с еднакви животи. Край. Ами за сега не е край, па не знам. Край. О, добре! Човек, какво правим тук в тази ограда, бе? Чакай, не знам!
Стана пълна бъркотия! Да, знам. Аз внимавам много, защото не ми се мре. Той на мен не ми се мре, ама... Ооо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 оRest in peace, my friend! Също с rest in peace, а, нищо. Yes, бе! Ууу, аз и ти! Ооо! Аз и ли останахме? Ооо! А? Ела ми тука! Sudden death! Ела в арената! Ела тук, ела моето момче! Ела ти, ела де! Аре, ела де! Ела, защо ти не дойдеш? Ама ти трябва влезеш ти, ако не... А, губиш! А, ти какво имаш в устата, че не ми казваш? Ами сляп ли си, то ти показва, бе! О, май гад! Аз откъде знам каква тази глупост дет се появи, бе! Бързо! Аз съм пак със същия костюм, защо съм с... Той ще имам костюм, бе, добре, явно ми върви. Този път с друг костюм. Той път ще внимавам, защото преди умрях много лесно в началото. Той е така, не знам какво се случва преди. Така. Добре, къде сте ви отишли чак на там, бе? Проблема на това, че ти не мога да спреш да даваш газ, аз вижте. В момента не управлявам това илюминати. Ми то така се го направи, иначе толкова можеш да се спира. Аз го убих я. Май чай, че се блъснах. О, о, тук има зеления линия. Ти какъв цвят си? Такова. Айде, оранжев! Като извънземен ми мотор, такъв звук издава. Някакъв пълен аутист. Аз имам да се отмашавам на зеления. В той се самоби зеления. Да, знам. Цял ти имам да... Оу, фак, чай, че се блъснах. Съжалявам. Съжалявам. Оу, ея, видиш има ли турне, бро? Нямам никаква идея. Все още никой не знае кога ще бъде турнето и къде ще бъде. Чакай, чакай, ще се прецакаме взаимно. А, ти си отдолу, добре. Ами за сега спечеля път, не знам. Добре, не можах да го засека, човек. Yes, той се самоуби. Браво на него. Три живот. Добре, ти си с 3, т.е. 4, т.е. 5. Трябва да убием зеления, за да съм... What? Забравих, че с 10 бутон така става, момент. Аре бе, махни се. Ох, изпустах буста, така. Да го вземем. То не че то работи много добре, де, но все пак. Бусте. Чакай, аз ще съм убил от тъпа талента. Чакай, сега чакам топ пич да видим къде ще се качи. Така. Къде ще ходиш, брат? Уу, добре. Скокче. Аз искам да го активирам това. Нека айде, се забавим! Уу, бавен кадър, оу, yeah. Умри бе! Е, тоя къв късмет извади през кой... Оу! Да? Добре, аз взех буста. Ами, добре! Маре, това е това развалена свирка, я свири с мотора да видиш нещо. Чакай малко. Не! Човека, аз и точно не се загледах в зелената линия, защо ме разконцентрираш, бе? Чакай, тихо! What the fuck? Това е по-развалено от гласа ми просто. Край. Край, свършваме сме. Аз съм на... Имам, аз имаш един живот. То съм би... Победата ми почи в кърпа вързана. Единствено трябва да внимавам до края, пък да видим. За сега водя с цели два живота, така че съм... Горе-долу. Добре. Баме, опи бе, разкарай си остатъците, бе! Ужас. Оставяш смрад. О! Йее! Ранк ъп! Кингпин, добре, кингпин съм аз. Ох, пак ли го включи това нещо, бе?
Мале, как ще съм убил заради тази просотия? Не! Аре, стига, бе, как се... Оооо, защо съм... Добре, все пак се още съм на първо място, пък да видим. Опитвам се да атакувам зелени, обаче... Аз съм на първо място за сега път да видим, отново. След два големи фейла. И как ми умря? Аз за малко ще я съм убия и ще да отвеча човек. Чакай. А чакай, това стива, аз тръгнах да те прецаквам, момент. Тък му си викам какво правя, бе, защото тръгвам да те прецаквам. Зеления не се вижда. Той нагоре ли е тръгнала? Той обича да се катери тоя пич, като маймуна е. Сериозно! Сериозно! Ужас. А, аз го убих този, бе. Revenge kill. Еми, аз и Хомек сме с 3 живота, а аз трябва да оцеля. Аз съм с 1 живот, така че не се оплаквай. Ами ти гориш ако го загубиш. Да, знам. Чакай, аз трябва да се паза за тия секунди. Ах бе, беше ми в кърпа вързано. Не! 3-1. Какво? Сърън деф, добре. Пак ли бе? Пак ли така стана бе? Човек, аз съм... Аз излишно обърнах внимание този път. Yeah! Втора поредна победа!